Добър вечер, драги зрители на Българската национална телевизия и конкретно на седмичното обзорно предаване «Край Босфора». Искам да започнем предаването с едно видеопокритие, което е на български език, дикторския текст, и без аз да коментирам техническата страна на това, което се говори, което ще видите, след това аз пък ще направя моя коментар на база на конкретни факти и информация по въпроса от 6 декември тази година, значи преди 3 дни, за това, което ще видите и което, доколкото аз имам представа, така и спомен, някак си мина незабелязано и бих се радвал, ако ние сме първите в ефира, информационния ефир, националния ефир на България, да ви дадем, сигурен съм, много подробности, които не са ви известни. Ще помоля колежката от пулта, нашия режисьор, да подготви и веднага да пусне едно към едно със звук. Покритието, предварително ви информирам, става дума за 20-километровия нов железопътен участък, който ще се строи между Елин Пелин и Вакарел. Покритие номер 5, моля. На път Елин Пелин – Новихан. Осигурена е връзка с индустриални коловози на предприятие Шамот АД. Трасето пресича река Реката с мостово съоръжение с дължина 28 метра. След това трасето се отклонява вдясно от съществуващото и пресича канал с ново мостово съоръжение с дължина 20 метра. Предвидено е изграждане на нова спирка по бит камък в близост до едноименната вилна зона. За спирката са проектирани нови перони, пешеходен надлез, навеси, паркинг и пътна връзка до първокласния път 1-8 София-Пловдив. След спирката, при пресичането с първокласния път, е проектиран нов пътен надлез, след което железопътната линия преминава над част от вилна зона по бит камък посредством естакада с дължина 234 метра и започва изкачване в труден планински терен. Предвижда се изграждане и на втора естакада с дължина 414 метра, след което за преодоляване на вакарелските възвишения трасето преминава в тунел 1 с дължина 970 метра. В предпорталната траншея на тунел 1 е проектирана площадка за безопасност с постоянен път за достъп до нея. Между изходната траншея на тунел 1 и входната на тунел 2 се предвижда изграждането на два еднопътни моста на река Габра с дължина 85 метра. Тунел 2 е с дължина 6680 метра. И двата тунела са еднопътни с по две тръби за всяка от посоките. И в двата тунела се предвижда конструкцията на горното строение на железния път да е без баластове. Тунелите са свързани с евакуационни галерии. На изходната траншея на тунел 2 е предвидена втора площадка за безопасност с осигурен пътен достъп. След тунела започва разделен пост Вакарел, с помощта на който се осъществява връзка с съществуващата гара чрез еднопътно трасе. Това трасе пресича река Ръжанска с мостово съоръжение с дължина 219 метра. След разделен пост Вакарел, новото трасе се включва в съществуващото и следва съществуващата полоса, като се оптимизират кривите за 160 км в час. Така, драги зрители, чухте, видяхте как е представен последния проект за, доколкото разбирам, съвсем ново ЖП трасе в указания участък Елин Пелин, побит камък Вакарел, от главната ЖП магистрала София Пловдив. И сега ще ви прочета, ще ви разясня някои последни икономически, търговски, финансови подробности за това, което видяхте, което трябва да стане реален проект, а не виртуален. Повтарям, информацията от 6 този месец.
Дължината 20 км, разбрахте вече. Строежа, окомплектоването и предаването за експлоатация ще се изпълнява от турски консорциум Дженгиз Иншаат Дуйгу Мюхендислик. Предполагам, че за тези, които внимателно следят предаванията на телевизия СКАТ, а и на други наши медии, ще си спомнят консорциума Дженгиз Мапа в строителството на автомагистрала. Искам да ви напомня специално, че собственикът и председател на управителния съвет на тази компания, строително-предприемаческа, с много голям обхват на дейности, Мехмед Дженгиз се ползва с изключителното отношение на президента Ердоган. Повтарям, изключително топло отношение. Фаворит, привилегирован. Той е един такъв нисичък бизнесмен. Той е един от главните изпълнители на третото летище на Истанбул. Знаете, Ататюрк, старото, вече е напълно затворено. Там ще се правят други проекти. И тази година беше пуснато в експлоатация новото, много голямо летище на Истанбул. Един от изпълнителите на този мегапроект е Дженгиз Иншаат. Според турски оценки, аз ползвам турски източници само, този участък, който трябва да бъде изпълнен, 20-километровия, бил най-трудният за изпълнение проект, който се прави в България през последните 70 години. Дали е така или не, ми е трудно да кажа, но мисля, че е доста пресилено. За да се така героинизира бъдещия подвиг на турския консорциум. Стойността на този проект към момента се оценява на 255 милиона евро за 20-километровия ЖП участък. Съвсем ново трасе. С тунели, естакади, виадукти, мостове и така нататък. В търга участвали общо 9 фирми, а търга е бил обявен от националната компания Железопътна инфраструктура. Той е поръчителът и инвеститора, така да се каже. Той осигурява парите на изпълнителя. Решението за този проект и за предстоящата процедура било взето през 2014 година, значи преди 5 години. Участъка Елин Пелин Вакарел е част от мегапроекта за реконструкция и модернизация на линията София-Филибе. Цитирам ви турския текст. И за тази цел, за тази модернизация и реконструкция, били планирани почти 1 милиард евро. Бюджет. Сега в търга за участъка Елин Пелин Вакарел, който видяхте, участвали представители, фирми от Китай, Турция, Гърция, Италия, Испания, Португалия, Полша и България.
строителството на този 20-километров ЖП участък трябва да приключи в срок от 72 месеца. Турските източници цитират думите на генералния или изпълнителния директор, не е ясно, на национална компания железопътна инфраструктура Красимир Папукчийски, според когото най-трудният досега ЖП проект, най-трудният, бил тунела Козница, пробит и пуснат в задвижение на влакове през далечните 1949-1951 година. Две години за тунела Козница, за да бъде пуснат в експлоатация. Така твърди генералният директор Красимир Папукчийски. Мисля, че на това повече няма какво да се спираме. Дай Боже участъка да бъде пуснат в експлоатация на време, както е планирано, 72 месеца. И да се возим, който ще се вози до Пловдив, в удобни, бързи, чисти влакове по едно ново трасе. Какво ще стане с сегашното, което е много живописно и красиво, макар че там влака върви с 10-12 км в час при изкачването, а след това спускането, мисля, към побит камък, там спирачките яко стържеха, за да не изтърве машиниста композицията надолу по наклона и да стане беля. Аз съм пътувал най-малко 50 пъти по това трасе и имам много така приятни и пресни спомени. Може ли да видим заглавието, което определихме като тема с колежката режисьор? Подчертавам, не железопътния участък, който ще прави турския консорциум, е мечтата на живота на Ердоган. Опазил ни Господ да го занимаваме с нашите чисто български вътрешни проблеми. Не. Не. Това въобще не го интересува. Едва ли и знае. Освен ако неговия приятел Мехмед Дженгис не му е докладвал или ако не е дал едно рамо президента Ердоган турския консорциум да получи 255 милиона евро. Твърди се, че това е най-евтината оферта и затова той е бил предпочетен, турския консорциум. Мечтата на живота на Ердоган не е нито турски хеликоптер най-после да полети с произведен 100% в Турция двигател, а това е много-много далечна перспектива. Десетината хеликоптери атак, които има Турция благодарение на италианската фирма и технологична документация Агуста, той няма нищо общо с турски производител. Макар че крадат технологии, раздават рушвети, военно-техническото разузнаване работи на пълни обороти. Още преди 5 години, казвал съм ви го много пъти, пак повтарям, Ахмед Давутоглу обяви една програма за 5 световни столици, които той нарече технологични, където ще се открият специални бюра, представителства за технологично сътрудничество с въпросните държави, чието столици са тези 5 града. Опитаха в Украина, опитаха Южна Корея, Япония. Нищо не стана. Говорил съм ви много
за General Electric, за Англия, как помолиха съдействие да бъде английска разработка на турбореактивния жет мотор двигателя на бъдещия. Той бъдещия ще бъде май след като получим първите F-16, дето не ги знаем какви са, така и турския самолет и двигателя за него. Тук си спомням и сега колежката стоносто се подсмива в апаратната. Скоро ви показвахме и тя се смя до сълзи, как това лято ни показаха, че текат последните изпитания на 100% изработен в Турция модерен реактивен двигател за бъдещия турски самолет FTX, пето поколение, който 23-та година трябваше да полети. И му показаха макета тази година, началото на лятото, юни месец, на авиоизложението Бурже във Франция. Нашите приятели гледаха, цъкаха, снимаха и питаха, а сега ще излети ли да покаже тук на света какво могат да правят турските военни пилоти с първия турски самолет пето поколение. А такъв самолет имат само две страни в света. Знаете кои са? Русия и Съединените щати. Махнаха чергилото, снимаха се, сложиха чергилото и си откараха кухия модел обратно в Турция, дето в него нямаше нищо. И сега се сещам вчера Исмаил Демир, който е изпълнителен директор на Агенцията за военно-промишления комплекс, производство на въоръжение и въоръжение на турската армия, за първи път, но няма къде да ходят, най-после бяха принудени. Той си призна, че в обозримо бъдеще нищо от планираните срокове за тази военна продукция. Двигател на танка, новия танк, на хеликоптерите, на TFX-50, самолета на бъдещето, който 23-та година по случай 100 годишната на Турската република трябваше да полети в присъствието на Ердоган. Сроковете са изтекли, работите вървят трудно. Признава си го Исмаил Демир. Та се сетих, прекъснах колежката режисьор, се смяхме и тя сега се смее, защото си спомня как това лято ви показахме последните изпитания. Там включиха за 4 секунди един реактивен двигател, угасиха го, соплото замръзна и казаха: този двигател започва изпитание на новия самолет. Брадата лъжа, опашата лъжа. И най-важното, показахме ви кадри едно към едно същия двигател, как го изпробваха, 3-4 секунди от соплото излизаше струята, угасна соплото и казаха: но това беше 2017 година. Едно и също ни показват сега като нещо ново, а то е нещо старо от преди 2 години. И няма да бъде нищо реално и след 2 години. Мечтата на Ердоган не е... Не си мислете. На освободение от кюрдските терористи в Северна Сирия район да разположи 2 милиона бежанци, да ги изпъди от Турция и да ги настани в двоетажни фамилни къщи с басейни, слънчеви батерии, детски площадки, градинки за отглеждане на магданоз, домат и пресен лук, кокошчици. И това не е мечтата. За кое друго да си помислим? За какво може да си мечтае Ердоган?
А, да. Да изпрати 23-та година, както му предложи Дмитрий Рогозин, на Роскосмос, изпълнителният директор, и Путин потвърди поканата, 23-та година с Съюз ли ще поредния, Салют ли ще, с Ангара ли ще ракетата, първият турски космонавт в орбита на Международната космическа станция, 23-та година. И това не е мечтата. Мечтата на Ердоган се оказа, че проекта на века, пробиването на успорен на Босфора канал, който да свързва Мраморно с Черно море. Или обратно, Черно море с Мраморно море. Може ли да видим на карта как изглежда мечтата на живота на Ердоган, който ще направи всичко възможно да остане на пост и да бъде жив и здрав, докато се реализира тази негова мечта на живота. Благодаря. Благодаря. Погледайте добре. В резултат на изпълнението на мечтата на султана ще се създаде нов остров на запад с новия канал и на изток с сегашния Босфор. Естествения проток. Дължина още не са наясно. Тук е дадено 45, а в изказването на министъра на транспорта и транспортната инфраструктура, господин Турхан, след малко ще го видим, рано е още да го пускаме, дължината ще е 40 км. За този, както го наричат, налудничав проект, а избързвам кмета на Истанбул, Екрем Имамоглу, нарече и това нещо престъплението на века, а не проекта на века. Престъплението на века. И го нарече чудовище и още как уджубе на турски, ами страшилище, кич, то се е използвало уджубе, обикновено плашило, страшилище за произведения на изкуствата, скулптури, картини, любима дума на Ердоган, който разбира най-добре от всички, от скулптура, паметници, архитектура, и преди 3 години, понеже не му харесало, заповяда и в срок от 48 часа молбата му беше изпълнена, защото не било естетически, било уджубе. Един паметник на хуманизма, една призната от световния интелектуален елит, който има известност, естетически вкуси и всякакви експерти на световно ниво, паметника на хуманизма на един гениален турски скулптор, който отдавна живее в изгнание в Германия, Мехмет Аксой, и за 48 часа го сринаха. Еми, диктатора това може. И сега, достатъчно, айде колежката да подготви покритието с изказването от вчера, неделя, 8 декември, на министъра на транспорта Джахид Турхан, който даде някои подробности за този налудничав и престъпен проект, който обаче е мечтата на живота на султана и трябва да бъде изпълнен. Заповядано е. Да, благодаря. Ей, той е гений. За трети път ви го казвам, показвам. Това е човека, който скандализира и разсмя журналистите, и те се питаха, добре ли чухме какво каза министъра Турхан за една
трагична ЖП катастрофа, която стана миналата година с много жертви и осакатени невинни пътници, че катастрофата не се дължи на липсата на сигнализация, автоматизация и така нататък. Ей го, той е! И му казаха, ти нищо не разбираш, кой те сложи на този пост, ти ли нареди да се спестят стотици милиони турски лири за сметка на живота на десетки невинни хора. Ей, той е, Джахид Турхан, запомнете го, драги зрители. Той си позволи да каже, че министерството и изпълнителя нямат никаква вина, защото не били сложили нужната сигнализация, светлинна, звукова, автоматика и така нататък. Представите ли си, в 21 век и все още там е практика, и това съм ви го казвал и показвал, и една такава дрезина се размаза в стената на един тунел заради лудостта и на това недоразумение, наречено министър на транспорта и на инфраструктурата. А ЖП мрежата е част от транспортната инфраструктура. Една дрезина, двамата машинисти се разпрескаха, на кайма станаха. Защото на много трасета, поради липса на автоматизация и сигнализация и блокировка, преди движението на бързите пътнически влакове, сякаш сме в началото на 20-я век, драги зрители, или края на 19-я. Да, модерна Турция, член на групата G20, пускат опитна дрезина, която да провери състоянието на пътя и дават сигнал, пускайте влак. Можете ли да си представите? Това става 2019 година. Надявам се, че турския консорциум Cengiz Duygu няма да направи такова строителство в участъка Елин Пелин Вакарел. Пуснете го пак този велик транспортен ЖП инженер, който разбира от всичко. Благодаря. Той съобщава някои подробности, свързани с програмата за изпълнение на проекта на века. По-скоро известен и обявен от подмазвачите кариеристи в обкръжението на Ердоган, а този е един от тях. Ама ако с Ердоган стане нещо, първия, който ще го оплюе, ще го нарече диктатор и какво ли още не, и какво ли още не, ще бъде и това нищожество, наречено министър Турхан. Мечтата на живота казва, ние изпълняваме указанията, дадени идеята на Ердоган още 2011 година, казва министър Джахид Турхан. Обща стойност на проекта 75 милиарда турски лири. Разделете го грубо на 6 и ще получите стойността в долари. Между прочим, от днес борсовите фонди, там пазарите, валутните, политиците, икономистите в сарая БЩП са в паника, защото необяснимо защо и как турската лира отново започна да се срива спрямо американския долар. И днеска всички телевизии дават борсова информация с графики, диаграми, светлинни, с червени, зелени стрелки, че от 45 дни насам долара е достигнал най-високото ниво и продължава да расте. И тук използвам. Пак днес излезе така наречената прогноза или очаквания на Турската централна банка. Въобще не вярвам на прогнозите на Централната банка, чийто гуверньор беше изхвърлен тази пролет от Ердоган и неговото зетче Берат Албайрак и назначиха заместника му, който чака какво ще му каже Албайрак като прогноза и очаквания
и след 24 часа ги повтаря като резултат от експертно проучване на съвета за прогнози на Турската централна банка. Аз, освен да се смея и просто повече не чета турската статистика относно най-важните показатели. Курс долар лира, ниво на инфлацията, а там са, ако някой попита турските икономисти, те ще ви кажат кой показател за инфлацията. Те са четири. Четири. Кой от тях е верен? И аз не знам. Ще ви кажат те. Един от тях е професор Каратепе, икономически и финансов анализатор, не на някой наш вестник, не на някое провинциално турско вестниче, на Евронюз, турската редакция. Шукрю Каратепе. И той казва: не ме питайте коя от статистиките, дадени за инфлацията през септември, през октомври, през ноември, аз съм ви казал, на всяко трето число в началото на месеца излизат данните на официалната статистика за тия основни икономически и финансови показатели. И той човека не знае. И казва, четири са данните за инфлацията в Турция. Зависи кой как ги гледа и кои от тях му удисват. Инфлацията все пада и пада. Тя още преди 3 месеца беше обявена официално от Ердоган и от Дарат Албарек, че е станала едноцифрена, т.е. под 10%. А сега ще ви кажа, и затова съм ви говорил много пъти, как може всеки месец ръста на инфлацията в проценти да е плюс, да има покачване спрямо предишния месец и да ми говорят, че за тази година инфлацията е паднала под 10%. Абе, магиосници, бе, фокусници, не им вярвайте, лъжа. Защото те се ангажираха с обещание пред целия народ преди местните избори. Така наречения втори пакет или етап от налудничевата нова икономическа политика или програма на зетчето, която е пълен провал. Помните, миналата година ви говори за уния пътуващи сергии с доматите, две щайги домати, две щайги чушки, обикалят по махалите там, дето е беднотията, и продават с 50% наистина по-евтини зеленчуци в сравнение с бакалиите или веригите супермаркети, големите търговски вериги. Така щяха да борят скъпотията на патладжаните. И аз ви казах, че цената на патладжаните ще предопредели резултатите от изборите. И излязах 100% прав. 100%. Патладжаните и краставиците изядоха главата на Ердоган и на неговия зет. Провал на икономическата политика. Някакви фантасмагории, някакви теории. Ах, тук съжалявам, не искам да поставям в трудно положение нашата режисьорка, грешката е моя, но не за миналия път, за поминалия или даже за предишното предаване на втори, бяхме подготвили как депутати от опозицията посрещат министъра на икономиката и финансите Албайрак с подигравателни плакати, защото когато той представяше в началото на този месец в парламента, там икономическата комисия, бюджета, когато се гласуваше, всяка втора негова дума беше: абе, той не... Кво да ви кажа? Вижте сега, тук това е много важно. Каже няколко цифри и пак обърнете внимание, това е нещо много важно. И те му излязоха, там го посрещнаха и му се смяха и го подиграваха с едни плакати с статистически данни и му казват: господин Албайрак, виж тук, това е много важно. И там се дават данни за рязкото увеличение на вноса,
което беше в програмата заложено, че Турция ще намалява все повече и повече вноса, ще увеличава износа с цел намаляване на външнотърговския дефицит и на текущия платежен баланс, дефицита. Джария чък, както му казват. Текущия дефицит. Другия път ще ви го покажем. Няма да забравя. Просто съм се смял като малко дете. Та, прогнозата каква е? До края на годината курса лира долар да бъде 5,82 за долар. 5,82 стотни турски лири за 1 долар. А каква беше прогнозата преди 6 месеца на същата тази централна банка? Че курса ще падне до 5 и под 5. 4,99. Бе, те всеки месец сменят прогнозите и очакванията. Нагаждат се към актуалния момент, към ситуацията, конюнктурата. И всичко изглежда идеално, съвпада с обещанията на Берат Албайрак. Така, инфлация до края на годината 11,62%. А бяха казали, че става едноцифрено число и е станала вече още месец септември. Сега сме декември, отива си. И сега те ми прогнозират, че към 31 декември ще бъде 11,62. Както казват турците, хани, ами нали щеше да бъде под 10% и вие го обявите. Как изведнъж стана 11,62, след като обещавахте 9,99. И най-интересното, прогнозата била към падане на инфлацията на годишна база. А после се оказа, че паднала оная прогноза, която направиха новите финансови магьосници преди 2 месеца по този показател. Инфлация, прогноза за края на годината. Да не ви говоря, за ноември пак има ръст на инфлацията. Най-многото позиции от потребителската кошница, всичко е поскъпнало. И пак отчитат, че инфлацията падала. Сега, искам да ви припомня още една българска тема. Съжалявам, че така скачам, но искам максимално да изпълним така планираните теми и макар и да ги засегнем така бягайки, все пак да сме чисти пред съвестта си, че сме казали нещо по важен въпрос. Онзи ден в Тракийския университет в Одрин, за който много пъти съм ви говорил, и тук веднага се сещам, дано господин Гелимачев гледа в момента предаването, защото съм сигурен, че и той ще се изкефи и ще каже, еми така е. И аз като се обаждам по телефона, много пъти съм говорил за Одрин и за Тракийския университет. Проведен пети международен симпозиум на тема Балканите и тяхното бъдеще. Водещ лектор, организатор е ректора на Тракийския университет, професор Ерхан Табакоглу. За този университет там, как за българските изселнически организации. Как беше използван 2002-2003 един професор, който и сега се подвизава по Черна гора, Сърбия, Босна, беше декан, после стана завеждащ международни връзки, високо квалифициран, платен и активно използван агент, ако не е и щатен служител на прикритие, на турското военно разузнаване към генералния щаб, който подаваше наводки, т.е. данни за подходящи за вербовка кандидати сред студентите в този университет
от Булгаристан, Македония, Косово, Босна и така нататък. Тогава Косово още го нямаше, 2001, 2002, 2003 година. Но сега, след 2007 година, и косовските студенти са обект на подход и ангажиране срещу доста прилични материални облаги. Стипендии и други обещания за настаняване на работа, да не говорим за тия, дето ги връщат в родината обратно, у нас. Как заспиват и чакат само да светна лампата от Анкара за действие. Това, което ви го казвам, е категорично документирано. Няма една дума измислена от мен или прибавена. Господин Гелимачев сега се кефи. Сигурен съм. И така, какво съобщава ректора Табаколо? Това е университета, в който цяла Турция се учат най-много чуждестранни студенти. Има си хас, пък да не е. Общо 4200 студенти от 63 държави. Официална статистика на ректора Табаколо. От тях, от тези 4200, 3050 са от балканските страни. И кои са най-много? Сещате се. По хиляда от България и Гърция. А тези от Гърция са от гръцка Западна Тракия. А тези от България са многоточи. Показах ви документален репортаж от месец януари тази година в присъствието на главния мюфтия, нашия или турския назначение, Мустафа Алиш Хаджи, където в присъствието на турския посланик турската агенция за работа с външните турци и роднинските общности представи условията за турски държавни стипендии за български граждани. Спирам до тук, защото съм ви го показвал, коментирал и така нататък. Който се интересува, може да се върне назад, да прегледа предаванията. Така, 1000 студенти в Одрин, български. Питам аз и много пъти съм питал и поставил въпроса, както за уния трансгранични програми за сътрудничество, дето е болен здрав носи, нашата роля, българската. Тия студенти, има ли контрол някакъв на нашата държава, на отчет? Как отиват, кой ги одобрява, къде държат някакви изпити, приемни ли са, не знам какви. Курс за изучаване на турски език някакъв карат ли, ако карат къде, в България, в Турция. Ако не карат, значи всички знаят турски език. Значи единия въпрос автоматически отпада. Те са турско говорящи български граждани, определени по предложение на определени местни структури, които отиват в турското посолство или в генералните консулства в Пловдив и Бургас за одобрение. Иска се, за всеки един от тях се праща справка с така наречените лични данни, правят се проверки в компютрите и картотеките на генералния щаб, на генералната дирекция за сигурност, на разузнаването, контраразузнаването. Има ли някакви забрани за тях? Правят се анкети, проучвания за родословно дърво, семейно обкръжение. Не мислете, че става толкова лесно. И едва тогава те получават съобщението, че са приети за студенти. И почват да учат там. И ние не знаем, след като завършат тия 1000 български граждани, каква е тяхната съдба. Спирам до тук, защото имаме още много да говорим.
Така, 60% от обема на строителните работи може от време на време да давате картата и пак министъра, вие си знаете, там в апаратната, трябва да бъдат завършени преди, или казано по-точно, до 2023 година. Така, това е, запомнете този термин. До 2023 година. 60% от строителните работи трябва да бъдат завършени. Това казва министъра. И следва да се очаква, без сега това да е обявено, че вожда Ердоган е поставил задачата всичко да бъде готово през 1923 година, той да открие този проект, неговата мечта на живота. Разбира се, с подобаващата тържествена церемония и представям си, ако съм жив и здрав до 23-та година, да се нагледам кои държавни и правителствени ръководители ще бъдат поканени, как ще се правят разходки по новия Босфор, фойверки, ракети, музики и така нататък, и така нататък. Че самолета няма да полети пето поколение 23-та година, е ясно. И още много други неща. Но този канал, дали ще бъде реализиран 23-та година, аз дълбоко се съмнявам. И ще ви стане ясно след малко защо. Те сами си противоречат. Има пропуски и противоречия в екшън плана, изложен от министъра гения Турхан. Подписан бил протокол за координация и взаимодействие между различните компетентни министерства и другите организации, имащи пряко отношение както към прокарването на основното трасе, така и на съпътстващите многобройни проекти. Разбира се, то няма да е само един канал, но около всичко трябва да бъде преобразено. И затова кметът на Истанбул казва, това е престъплението на века. Някой ще си помисли, абе ти какво говориш? Значи Екрем Имамоглу, който минава за така човек с далечен поглед, с развърнато мислене, мащабен, се обявява срещу прогреса, срещу транспортния, техническия, културния и така нататък. Човека не ги говори така, защото не обича Ердоган. И после ще видите как се обосновава, къде и кога. Така, идеята на Лудничева, престъплението на века. Планираните за 2023 година, тук се говори за, а до сега беше до. Бюджетни средства са 60% от общия обем или съставляват 45 милиарда турски лири. Още от сега той признава, се съобщава за проблеми с обявените тръжни процедури, които водели до закъснения в първоначалния график. От сега почва. Още не са направили първа копка, а там боя за кокала за милиардите е страшен. А сега пък тук дължина 40 км. Широчина 150 метра. Тук ви напомням, аз съм го казвал миналата година, заради финансовата и валутната криза в Турция, първоначално обявение по проект широчина на канала, новия Босфор, трябваше да бъде 300 метра. За да съкратят парички, направиха ги 150 метра. И още колко съкращения ще има. Да видим накрая какво ще излезе като окончателно. Значи вместо 300, 150 метра широчина. Дълбочина 25 метра.
Идеята била Босфора да бъде напълно затворен за танкерите. Става дума за петролните и газовите с течен газ. Тоест, те ще минават всичките тия през това ново трасе. Окей. Добре. Босфора за какво остава? За плътноходките, круизите и бойните кораби. Дано господин Борисов да чуе. Това е заключението, извода, не само мой, на експерти турски по този повод. Босфора ще бъде напълно затворен за танкери, което е основният в момента трафик там става. Да, опасно е, създава много трудности, имаше много катастрофи, ще има още катастрофи. Точно преди 20 години там специално тяхната морска администрация за управление трафика създаде някакви специални сензори, сигнализации за управление, антени, радари. Не съм чул досега, че има някаква полза от това скъпо струващо мероприятие, което на времето 98-9 година беше гордостта на Турция. Казано най-общо. Ще се появи нов остров. Видяхте го. И нова урбанизирана територия или агломерация с площ 453 000 квадратни метра. В подробния план график, чуйте добре, се посочва, че първата година, а коя е тази година, не се посочва, календарна година. За коя първа година от изпълнението става дума? Тоест, кога започва и как започва? Първата година е подготвителна. Ако считаме, че тя е започнала с изказването на министъра Турхан, значи 2019 година е първата година. Макар че мисля, че тя ще започне с обявяване условията за търг за строителство. После, кои са участниците? Какви са тръжните условия? И така нататък и така. Но за сега това е, което се има като план график. През първата година. Неизвестно коя е тя. През втората година изпълнение е 10% на планираните дейности. Третата година, пак се питаме, коя е тя? 20% изпълнение на планираните строително-монтажни работи. Четвъртата година, неизвестно коя е тя, 30%. И петата година, а тя трябва да е 2023 година, 60%, както казва Турхан. Като инфлацията. Кое е меродавно? Единственото вярно, което звучи така и не създава неясноти и не поражда въпроси, като предишното, което ви казах, е, че казва министъра, за строителството на канала се предвиждат до 2023 година, а не през 2023 година, разходи от 45 милиарда турски лири. Драги зрители, и аз питам сега, засяга ли това престъпление на века, според думите на кмета Екрем Имамоглу, България? Ами вижте къде минава този канал. Ами той почти стига до южните склонове на Странджа. Знаете ли
какви катастрофални последствия. А да ги видя сега разни зелени природозащитници, еколози, оная Тунберг, там за климата. Айде да ги чуя. Вие представите ли си такава промяна в този район на Балканите? Какви последствия ще има? Няма резултат, няма експертен доклад, който на база на тия оскъдни данни да каже. Проектът е безобиден, нищо няма да стане. Пускайте багерите там и грейдерите, господа турци около Ердоган, да ви е честит новия канал Мраморно море, Черно море. Колко минути имаме още? Четири, оле-ле. Добре. Дайте, моля ви се, покритието. Номер 11. Научната конференция от най-големите експерти на Турция и света за земетръсната опасност на Истанбул. Номер 11. Ето това е света на сеизмолозите е тук събрани. Света. Най-добрите турски, а те имат великолепни сеизмолози и геофизици. И те казват, Истанбул е обречен на земетресение над 7,2. Само се питаме кога ще бъде, след 5 години, 7 години или след 10 години. Просто колебание няма. Истанбул ще бъде срутен. Само че се питат кога. И тук кметът Имамоглу постави пръст в раната. Това е само един от мотивите да нарече канала престъплението на века. Това е областната председателка на Истанбул, Джанан. Така, ето го. Човека, който нарече канала престъплението на века по идея на Ердоган. Достатъчно, понеже нямаме време. Моля ви се, покритие последното, 15-то, заглавието на страницата на списанието Bloomberg Business Week. Благодаря. Драги зрители, това авторитетно списание, което определя 50 най-влиятелни личности от света, с които ще се запомни изминалата 2019 година, които са сложили своя отпечатък, за да се запомни 2019 година с нещо. 50 души. Най-авторитетни хора целия свят. Учени, певци, инженери, спортисти. Ето, долу в средата нашата колежка го е заградила с червено. Човек на годината 2019 е кмета на Истанбул. За най-голям ужас и разочарование на Ердоган, че не е той там в тази класация. На това авторитетно списание. Изключително голям успех за кмета на Истанбул, на когото, повтарям, аз съм фен. И последно, драги зрители, нямаме време, но непременно искам просто да загатна само. Номер 7 покритието. Предаването на немския телевизионен канал ARD за геноцида, извършен от Ататюрк до Хитлер. От Ататюрк. С искане, молба да бъдат доставени 20 тона бойно отровно вещество. 20 тона. Костите в тия пещери са от сътрудничеството между Ататюрк и Хитлер. С това спирам, ще продължим. Желая ви лека нощ, успешна седмица и да сме живи и здрави до следващия понеделник, преди коледните и новогодишните празници. Благодаря ви за вниманието. Лека нощ!